и Стефан. Една на Чебораке за кралицата, за Клеопатрата, за английския принц Чарл Яша. За най-хубавите сватове. Педаяке, педадеске, екумоненге. Печа мудреске, емоске. Хайде, за цела фамилия. За принцеса Фани и за Стеже, специално. Селами, Тарибори. Пеякете лайке човеске, кай си лако вило. Още 20 дочки пристигат. Айде, Алибаба. Играча. А, извиняваме се, играча. Е, това обче е играч, да знаете, дами и господа. Шефа на изолацията, шефа на изолацията. Няма втори. Арлеско Бордо, Сърдиалио Бордо и най-задна, баш весте. О, най-баро играчи! Значи само той взима 35 паунда на квадрат. Той дава 35 паунда на квадрат. Стресуме да бичате, да ме стигнете, трябва да го преживете и да ми се кефите. Имам гора във всеки град, Европа и Америка. От Евгений специално пристига поздрави за Моската, за Люба и за шефа на изолацията. За истинското мраче на Люба и Аша. Айде, Суба! И за вечето Милонеро! И за Стефан Свицяло! От вечето за Стефан и за Младоженеца! Стресу ме да пичате, няма да ме стигнете, трябва да го преживете и да ми се кефите. И Люба Пенол, само на 24 години си, ама тода овника с 35 хиляди, 350 хиляди паунда овника. Що маща? И заемо специално, заемо шампиона от печето. И аша, айде супа! От Евгени, за Люба и за Стечо, и за младо семейство, и обратни поздрави. И много специални поздрави пристигат директно от Англия, от Магда принцеса Фани и от кралица Снежа. Што плащам и грагеш, што кажам, се си траеш комадо, дешата, отписам ту запар, купувам, продам. И още пари пристигат от Люба Боската, за нената лична секретарка, за Снежа, която се намира в Англия. Айде, Алибаба! Аха! Аха!
Beriami Tarocamutro, za stępczo, za szefa, na izolację da, i za Edo Karaleta, za swoje bacianacji. Beriami Tarobecie, etrynie pęgie, el uwagę, esnej żagie, kajaniskie. Zaledena kralica. Osiedlaj się doczki w Rysiga, odszedła na izolację ta. Oh.